видите, че чета, ама не съм го научила, ама съм го написала едноръчно. Добре дошли, приятели! В живота няма нищо случайно и ето ни отново заедно. След толкова години. Тайфата. Нашето детство, нашето минало и надявам се нашето настояще и бъдеще. Много от нас не вярваха, че това ще се случи. Дори не бяха си го помечтали, но всичко е истина, нали? И ето благодарение на Румен, Иван, Котън, Светлето и други хора с големи сърца, вяра и желание да сбъднат тази мечта. Вярвам, че след 37 години всеки от нас е пазвал свято спомена за ония години и чистите ни чувства. Сега е времето отново да излязат на повърхността. Намерихме се и повече не трябва никога да се изгубваме. Не трябва да забравяме, че за да бъдем днес това, което сме, голямо значение има миналото, любовта и приятелството ни. Не зачерпвайте този период от живота ни и му дайте шанс да изплува отново, за да имаме още чисти и незабравими мигове заедно. Ние бяхме, сме и ще бъдем тайфата, напук на всички и на всичко. Не спирайте да мечтаете, бъдете себе си, борете се и всичко ще бъде наред. Приветствам ви с добре дошли. Желая на всички весело настроение, смях и сълзи от радост. Нека се хванем за ръце отново и никога да не се опускаме. Браво! Ех, тая комсомолска закалка, тя се оставила. На здраве и... Може ли аз? Краси, краси, краси! Сега... Може ли аз? Джон Котън. Тръгвам отдалеч. Тихи стъпки. Трева. Горски трепети. Усмивки. Горещи чувства. Смях. Песни. Това беше бардак. Парка. Как му е? Бардака. Беше в парка срещу Алей Въздаржен номер 14. О, е! Там живееше Венци, мой късник. Но с годините го променяхме, бяхме и пред английската, но накрая се установихме зад английската. Ура! Бяхме вече пораснали. Пораснахме, но си оставаме все такива чудаци, като деца, които още имат неизживяно детство. В нас още има огън и план и не трябва да го губим, трябва да го опазим. Музиката и спорта винаги ни е крепяло. Имаме незабравими спомени като атлети номер 1 на Русе. Джимито, Емо, Венци, Джордж, ги изброявам. Сме оставили малка диря в спорта. Не по-малка диря са оставили гимнастички. Таня, Краси, Светла, Надя и така. Да се ги изброявам. Те не са събър, не съм ги споменал. Но музиката и хубавите чувства ни караха да заспиваме по-рано. Ние винаги. За да видим любимото момиче по-бързо на другия ден. Да живеем щастието. Страхотно детство сме имали и юношество. Не забравяйте първите шалупки, първите дънки, първите цигари, първите бомбони, първите китари, първите песни. Не забравяйте. Тайфата е жива. Ура! Тайфата е жива. Оставя на здраве да каже някой. Сега да не вземе някой и да се тръгне, а? Точно сега не дейте се тръгва. Ти първо се къпим. Дърчето на мотокота. Трябва да го избанска. Гриша, ракията с едно делонощие, убеден съм, защото съм участвал в цялата технология, каквото и да съм ти казал преди това, нищо няма да и стане. Едно делонощие нищо не решава. Верно е. Венци, кръстник, яла. Ако ти се чака на още 37 години, камон та дяла. Кръстник. Защо бе? Не. Къде? Нещо да си говори малко сладко. Никакъв проблем. Сега да ти си говори. Къде станаха 300? Няма за двама. Един ритуал ще има и след това се включиш.
Знаеш колко ми е трудно да се притесня. Само да сложи, може да остава там. Наистина. Леня, мръдни малко. Няма проблем. Много пробвам. Така. Много пробвам. Още. Вижте, бързни. Аз ще застана и чу средата. Няма. Аз съм паркуван. Имам бедница. Така че не би наъгъл не трябва да може да се ожениш. Да. Не, да ще искат от много места. Това е заплаха, дето Няма някъде. Няма записани места. искам да подаря. Разбира се. Първо, да. И да му подариш чулката. Да. Само че се страхувам да не Искаме всички да Стави ги разберем долу. какво става. Сега за всичко ще издадете стрима по нещо, ама първо човек си... Шушкай си така. Ами ще има сега. Не. Спомням. Си ми една бутилка. Това дърво. Какво е нещо? Ето бутилка. Махни го нищо. Махни го, бе. Нали бутилка? Защо? Приятели, другари. Мои искам- братя. Да. Това е един специален подарък от априлци, от Троянския Балкан за нашия приятел Румен Рашков, за всичките му организационни и всякакви усилия, както да го кажем, от нас. С много любов, с много обич, да се виждаме живи и здрави. Ако не през месец, през седмица. Заповядайте това от нас. Благодаря ти, приятелю. Това се казва горски полъх от Видима. Хвала тебе, Господи, че имаш такива чеда. Благодаря ви сърдечно. И тези, които не знаете. Ето си Титван.